Първо, знаете, че въпросът с квартал Бедечка, казвам квартал, защото от години насам това място е отредено по плана на Стара Загора да бъде квартал. Това е било парк и затова ще ви представя хронологията, която е без изцяло да я тълкувам по никакъв начин, защото някой би могъл да каже, че се опитваме да накланяме мнението в едната или в другата посока. Въобще нямаме идея за това, а идеята е да представим фактите такива, каквито са и за решенията, които са се взимали в времето и в ситуацията, в която се намираме. Тъй като виждам, че в голяма част от дискусиите се говори в момента по такъв начин, все едно, че общината в момента е решила на мястото на парк, който в момента го има, да прави жилищен квартал, което далеч не отговаря на действителността. Общината не е в мое лице, не е вземала решение да прави квартал там и въпросът въобще не стои по този начин в момента. И ще ви кажа защо. Започваме от далечната 2002 година. На 28 ноември се внася предложение относно утвърждаване на комисия по въпросите на парк Бедечка, внесено от Трифон Митев, общински съветник. Решението е възлага на постоянната комисия по ТРС, жилищна политика и транспорт, да се срещнат с представители на сдружението Бахчи Бедечка и да проучат фактическите обстоятелства по проблемите на парка и наследниците на имоти на неговата територия. Това е първото решение, което е взето 2002 година. След това 2003 година се внася предложение и съответно се взема решение. Общинският съвет задължава общинската администрация и постоянната комисия по териториално развитие, строителство, жилищна политика и транспорт в срок до 30 юни 2003 да подготви цялостен проект за решение, включващ и въпроса с обезщетяването на собствениците, чието имоти попадат в границите на парк Бедечка. След това се внася отново през 2003 година предложение относно определяне нови граници на парк Бедечка в Стара Загора и промяна на собствеността. Съответно, това решение е внасено няколко пъти, защото не е приемано, но в крайна сметка това решение се приема, като ще ви прочета протокола и това, което всъщност е прието. Прието е, че запазва отреждането на парк Бедечка на част от територията, определена от 60-та година, както следва. И е изброено север, юг, изток, как е направен парка, като от алеята Труд на юг всичко това се вади от границите на парка с решение на Общинския съвет. 11 септември 2003 година е протокол. Общинският съвет възлага на кмета на община Стара Загора тогава да започне процедура по възстановяване на чрез поземлена комисия Стара Загора на имотите на собственици и съответно да и съответно променя границите на парка, което се случва още 2003 година. След това отново с решение на Общинския съвет по внесено тогава предложение от кмета се приема решение за изработване на общ устройствен план. На 13 септември 2007 година се взема решение приема да се промени общия устройствен план на град Стара Загора в част парк Бедечка и да се изработи план за регулация и застрояване съгласно скица предложение номер 1. Възлага на кмета на община Стара Загора да предприеме действия за промяна на общия устройствен план и процедирането на план за регулация и застрояване на план Бедечка 2007 година. След което е минал през експертен съвет, одобрен е този нов общ устройствен план, а през 2011 година, това е в май месец,
се взема решение за нов общоустройствен план, който предвижда застрояването на квартал Бедечка вече в границите, в които всички в момента знаете, че е пред този план. Казвам го това като хронология, защото е важно да се знае какви решения са взимани в миналото, защото те носят последствия в момента в бъдещето. Никой не коментира в момента това дали е целесъобразно. Въпреки че моето лично мнение е, че е по-добре да има паркова площ. Това ми е личното мнение. Но оттам нататък всички заедно трябва да видим какви са фактите и пред това, пред което сме поставени. През 2012 година и 13-та мисля, внесох предложение в Общинския съвет за промяна на общия устройствен план, което означава на практика, ако искаме да има там зелена площ, единствената процедура в момента, която има по закон, това е промяна на общия устройствен план и отреждането за парк, което означава до 2 години да се отчуждят всички тези имоти, които попадат в тази територия. Проблемът обаче е, че частните имоти, които са в парка, са 300 декара. И оценките не ги давам аз, държа това да го кажа, оценките се правят от независими оценители и в крайна сметка от съда, защото съда взима решение по всеки един отделен казус, когато има обжалване от страна на собствениците на съответната оценка. Така че в много случаи накрая съда взима решение. Но това, което ние сме направили като предварително проучване, означава общината да се натовари с абсолютно непосилна към момента сума, която може да отиде за това отчуждаване. Така че мисля, че всички сме разумни хора и представих това като за начало на дискусията, за да не се отклоняваме и предварително да се говорят неща, които няма как да се случат. Например, казват, променете плана, или пък виждам различни мнения в интернет, особено които се предпоставят, но казвам единствената законова възможност, която в момента има всичко това да се случи, което е основното искане на гражданите. Но въпросът е, че такива пари общината няма. Това са пари, които са доста сериозни. Аз мисля, че всички трябва да гледаме все пак и разумно. Аз можех да... 300 хиляди... Да, след малко ще ви дам възможност вие да направите дискусията. Но пак ви казвам, за мен това не е тема табу. Нека да се изговори всичко. Аз нямам никаква вина в себе си, показва се Бедечка и това държа да го кажа на всички. Защото не съм го създал аз, този казус. Казус се е създаден 2003 година, когато са възстановили тези земи точно там и не са обезщетили по друг начин собствениците. Така че няма... Вижте, когато се касае за парите на данъкоплатците, не мога да взимам аз еднолични решения и да определям по какъв начин да се случи, защото това е голямо натоварване за общината. Надявам се да вкараме някакви правила в дискусията, всеки да взима по единично думата, да се изслушваме и съответно да може да се дават конструктивни предложения и в нормален тон, защото сме цивилизовани хора и е най-важното да знам просто... Имало е случаи, в които сме гледали всякакви неща. Така че, ви моля за тази посока да... Да, заповядайте всеки един по един. Сумата не съм я измислил аз. Имало е комисия 2013 година, която е проучвала предварително за тези 305 декара, които са частна собственост. Сумата за отчуждаване, която е изчислена, е 30 милиона лева. За колко декара? 305 декара. 305 декара, 30 милиона лева. Стара Загора е... 105 лева оценка, която е дадена. Това не съм го измислил аз. И това е минимално. Това е минимално оценка. Нека да се изслушваме. Въпрос може ли? Има вече. Имам едно конструктивно предложение.
от мое име и от името на множество старозагорци, както разбрахме и личното мнение на кмета е такова, че парка трябва да се запази. За което благодаря за разбирането на всички. Но имам едно такова конструктивно предложение. Изнесоха се много факти, че сделките и около връщането на земята, около препродаването после на втори, на трети прикупвачи, за да може да бъде инвестирано там в жилищен квартал, не са особено изрядни. Да ви кажа, не са особено изрядни. Тази процедура е тръгнала, както кмета каза, от още от 2002 година. Това е подготвено стъпка по стъпка, за да се стигне до там. Моето предложение е такова, да се направи ревизия на всички тия сделки. Да се върнат нещата назад, да се види от там нататък кой е виновен, да се намерят виновниците за тази. Ма моля ви се. Изчакайте да се изкажат се. Това е моето предложение. Там виждам смисъл да се оправят нещата, да се възмездят съответно собствениците. Аз не съм против собствениците, които наистина са върнали, земята. Чакайте ме, после ще изкажете. Това е моето конкретно предложение. Казвам се Жоро Хаджиев, гражданин съм на Стара Загора. Не представлявам никаква организация, ни зелени, ни червени, ни бимбяни. Аз съм един от гражданите, които искам парк Бледечка да се оправи, защото на него му трябва много малко работа. Парк Бледечка, за да се свържи с северната част на парка, да стане един прекрасен парк, ако трябва са атракциони, ако трябва са с велоалеи, с спорт, с няколко игрища, това ще бъде чудесно. Не искам да бъда разбран грешно, аз не съм против кмета, дори го уважавам за това, което прави Стара Загора за залите, които направи парковете. Това е една прекрасна инициатива. Но нека да намерим начин да установим справедливостта във всичко това, което е станало до тук. Аз виждам решението по този начин. Няма друго решение. Сега, колкото и да мислим, нека да се изкажат другите, но аз мисля, че трябва да се направи ревизия на целия този процес от 2002 година до ден днешен. Да видим кой е виновен, кой е насочил нещата на там. Както виждате, има предложения, които се отхвърля няколко пъти от общинския съвет, но в един момент са приети, когато се създаде дадено лоби за нещо. Знаете, лобизма в днешно време е много модерен. Така че аз така виждам нещата. Това е, благодаря, че ме слушахте, нека се изслушваме всички. Здравейте на всички, казвам се Димитър Димитров, представител съм на собствената група Бледечка. Ще чуем всяки версии един, предполагам. Ситуацията обаче се изчерпва в нещо много просто. Още преди повече от 20 години собствеността върху тази зона е възстановена по силата на съдебни решения, минали през контрола на Върховен съд. Впоследствие 2003 година общината вкарва всички тези решения, съобразно това, че има възстановена собствеността и в административните процедури, тъй като тя не може да излезе от волята на съда. В момента каква е реалната ситуация? Значи не е влязало в сила подробен устройствен план на квартал Бедечка, както каза и кмета. По силата на този подробен устройствен план, всеки от собствениците там, абсолютно безвъзмездно, в момента е дал и вече община Стара Загора има реално там близо 100 декара зелени площи, публична, общинска собственост, които зелени площи са съобразени със съществуваща растителност, всички паспортизирани дървета, те са в по-голяма част в компактни групи, те ще бъдат запазени. Като минавате по Иван Вазов, има се ходи от тази част. На протежението на Иван Вазов се виждат много големи дървета, дългогодишни и така нататък. Това всичко ще бъде запазено в 15-метровата зелена зона, която е предвидена по силата на плана. Много коментирам по темата, но мисля да приключа бързо, защото най-малко да не губим времето и на кмета. Всеки, който смята, вие предлагате да се проверите, да се ревизира сделки и така нататък. Няма никакви проблеми. Проверявайте, ревизирайте. Всеки, който смята, че по някакъв начин са нарушени някакви закони, права и интереси и така нататък, има си съд,
да отива и да води дела. Аз не мисля, че при едно взето с абсолютно законен начин и то някои поредни решения, минали сме повече от 20 инстанции, включително и съдебни, няколко народвания в държавен вестник. Ако тогава някой е имал претенции, то е би следвало тогава да афишира своите искания. Включително сме минали проверка на прокуратурата 2013 година, която категорично приключва с заключението, че няма нарушение. И в момента, моите уважения, но някой се опитва да прави община Стара Загора и нейната управа заложник на един въпрос, който е решен отдавна. Ако някой смята, че правата му са нарушени, да си, има си съд, да се сезира съда и да се съди. Но от тук нататък, говоря от името на всички собственици, приключвам. Така. Добре, хубаво. Не го говоря вашето име тогава, че да се разгранича. Всеки един, който по някакъв начин се опитва да вмешателства в този процес, абсолютно незаконосъобразно, собственици ще търсят правата в съда. Лично, персонално към всеки един. Не мисля, че по този въпрос кмета трябва да дава някакви обяснения или общинската управа. Въпросът е решен и съобразно законите, ние действаме спрямо единствено само законите. И вие в момента искате да натоварите общината с едни 30 милиона, минимум. При положение, че тя абсолютно безплатно получава 100 декара зелени площи, кмета ясно и точно е доказал волята си града да има паркови площи, при положение, че извоюва и от държавата големия парк горе 100 декара. И вие в момента, реално погледнато, искате зелени площи, а не позволявате те да бъдат погородени, общината ви ги ползва. Не казваме какво ние искаме, да кажем. Благодаря ви за внимание. Да кажем ние какво искаме. Само искам да отворя една стоба тогава, когато се вземат тия решения, обществото не е питано въобще. Събрани са собственици и така нататък. А паркът е на града е бил тогава. За това е бил парк. Така че трябва да се обществото е било за възстанка. Значи казвам се на Слава Славова и без да искам съм представител може би на двете страни, тъй като съм собственик от една за 1980 година, град Пловдив, на баща ми от Стара Загора и имаме къща в квартал Бедечка на баба ми и така нататък. Първо искам да помоля хората, на които им е омръзнало да се занимават с този казус от 96-та година насам, не просто да не се занимават повече, ако нямат желанието да го правят. Едно нещо първо се прави с желание, с сърце, нали, така нататък. Ако не искаме да го правим, по-добре да не го правим, да го оставим на хората, които искат да го правят. Това като първо. Като второ, моля никой да не ни казва какво ние искаме, защото ние знаем какво искаме и в никакъв случай не бихме позволили да ни казвате какво искаме ние. Никой не иска да ощети общината по никакъв начин, тъй като сме част от града и не сме какво беше нецивилизовани хора, за да се ощетяваме самите себе си. В никакъв случай. Значи, първо това излезна достатъчно много информация за това колко всъщност ще струва на общината да трасира, да прекара инфраструктура и така нататък за този нов квартал. 2003 година, доколкото разбрах, не си водих записки, по памет цитирам, значи след всичките, нали, успяват все пак да променят статут на парк и да го направят част от него, какво се води, квартал. Е, как става това нещо? И ако това нещо е станало тогава, защо сега ние не променим статута на квартала да си го върнем отново в парк? Не е ли логично? Значи стане работа, че никога не е било в парк. Има решение на Върховен съд, където ясно е. Не, вижте, моля ви се, нека да не влизаме в диалог. Защото никога не е било в парк. Моля ви се да не влизаме в диалог, нека наистина да се изслушваме. Моля ви се да се изслушваме. Наистина, нека да се изслушаме. Точно това поведение, което иска да стъпче всичко в зародиш, е просто. Искам да попитам нещо друго. Така, колко струва общественото здраве? Колко струва вашето здраве? Някой може ли да ви даде? Да, знам. Абсолютно знам. Моля ви се да не влизам. Нека не влизайте в дело. Така, искам да попитам как е ваян, вегетарианка съм и дишам въздух. Абсолютно, точно това, което ни прави, господин. Абсолютно.
така. Моля се, личен диалог. Има хора, които ядат трева. Представете ли си? А вие само ядете ли тревата и познавате? Това вече не значи. Не е хубаво. Не можете да се въздържите, може да се без сарказъм. Долу има един барометър, който отмерва радиацията в Стара Загора. Следил го не работи, нали на общината долу не работи от доста време. От колко време не работи? Общината знае, има връзка, защото нещата имат много дълбока връзка. А Стара Загора е един изключително натоварен от към вредни емисии град. Ние дишаме страшно мръсен въздух. Децата са болни. Възрастните хора са болни, а най-възрастните хора умират по жесток начин. На нас ни трябват зелени площи, дървета, тук ми е казано това нещо, които са по улиците на Стара Загора, са болни. Всички наши липи са болни, тъй като грешното схващане, че дърветата се хранили с CO2, не е вярно. Дървото се храни с въздух, земя. Говоря абсолютно същество, мисля, че говоря вредното същество. Дърветата се хранят с въздух, земя и вода. И заради това, после фотосинтезират. Когато не могат да се хранят с въздух, земя и вода, те не фотосинтезират. И ние се тровим. Така, искам да попитам, колко точно ще ни струва на нас това? Кое? 35 милиона. Ето, здравето. Направена ли оценка за друго нещо? Друго нещо. Вие, че се борите за здравето на града, каква е ситуацията в централната? Значи, вижте, нека да говорим цивилизован диалог и да... Защо се стигна до там, да се стигне до това нещо? Когато ние дори сами можем да си поддържаме парк Бедечка. Ние сами можем до времето. Защо не задължим добре тогава? Обръщаме се от това все пак. Добре, просто те нямат право да строят и дори ги задължаваме собствениците да поддържат така както се били намерени зелените площи. Да си ги чистят, да си поливат ръвчетата и да си им растат. Никой не иска да... Заповядайте, да, заповядайте отзад, моля. Заповядайте. Това парк Бедечка ли е? Има ли официални документи, че това нещо е парк Бедечка? Аз съм виждал 15 вида документи. Водил съм дела в общината, водил съм дела с съда. Никога не е имало парк Бедечка. Всички дела на идеи проекти. Дайте документи. Документа можете да влезете и да го видите. Дайте идеи проекти, но никога не е имало парк Бедечка. Добре, се гледаме. Значи, вижте, моля ви се. Вижте, нека всеки да взема по единично думата, защото ето това имах предвид в началото, когато казах да се изслушваме и да борим цивилизован диалог. Защото е важно всеки да може да каже какво мисли, а не другия да го прекъсва. Заповядай. Искам да разберем дали в нещата в община Стара Загора това, което наричат парк Бедечка, е вписано и е със статут на парк. Защото веднъж говорим за квартал Бедечка, за парк Бедечка, нали, нека първо трябва да стане ясно. 2003 година се взема решение за възстановяване на земите на собствениците и се променят границите на парка. Тоест, от на юг от алеята на труд от 2003 година престава да съществува по документи като парк, защото са променени границите с решение на общински съвет. Разликата между 2003 година и 2015-16 година сега вече е това, че тогава не е имало законодателство, което да указва по конкретния начин. В момента има много по-подробно и конкретно законодателство, което описва процедурите в ЗУТа. А в 2003 година ситуацията е била съвсем различна, тогава решенията са взимани по съвсем различни закони. Благодаря. Заповядайте. Значи това, че в протоколите на Общинския съвет там е останало и записано парк, не означава, че територията е била парк, защото когато тръгва да се прави 60-61 година, тия мероприятия са останали само на един проект и си имаше решение на съда на това нещо. Дори когато влезе в сила подробен устройствен план и ние си вадихме документи, дори вашата администрация на някои документи записваше парк при положение, че ние вече официално сме си квартал. Не оставяме даже и положението след 2013, когато ние излеме извън парк.
Така че грешно се титулува в много документи. Квартал Бедечка се описва като това. Грешно е отдалжен асфалт. И оттам може да бъде отдалжен. Там алеи никога не са правени. Това са бивши разсадници на БКС. Следващия. Много ви моля, обръщам се с цялото си уважение към господин кмета и представителите на общината. Много ви се моля, уважаеми господин кмет, в годините сме водили абсолютно стъпка по стъпка, по закона, всичко заедно с вас. Лично аз недоумявам. Що за правова държава, що за правов град, що за правови граждани с върховенство на закона, или това е някаква паралелна власт, която крещейки, удрейки се с юмруци в гърдите, размахва понятието парк. Нещата не започват от 2003 година. Нещата имат етапи. Етапите са 1991 година, когато започват реституционните процеси. Компетентният орган, окръжна общинска служба по земеделие и гори, отказа на всички нас заради заповед 443, че има съмнение за паркова площ, след което 1994 година всички заинтересовани лица с съответните документи започнахме масово дела и имаме масово спечелени дела, въз основа на което след 1994 година с произнасенията на окръжен, районен и върховен съд започна правенето на тъй наречения помощен план. Той е направен 2000 година от компетентни лица в общината, инженер Пиперова и екип. Този помощен план 2000 година обнародван в Държавен вестник брой 5 от януари. И там много ясно планът казва въз основа на какви произнасения на върховната съдебна власт, независима в България, се прави този план. След което следва 2003-та, нали, произнасянето на общинската сесия с председател Трифон Митев, но неправилно се използва термина, той въвежда възстановяване. Значи Трифон Митев не прави възстановяване. Възстановяването на собствеността се прави от компетентната комисия, заедно с общината. Тогава, 2003-та, се направиха официалните законовите по документи, разпораждания на съда, граници и тогава започнаха да ни издават скици. А общината до тук абсолютно нищо не е направила незаконно. Аз не разбирам какво е това вторачване в кмета Живко Тодоров, който единствено виждате как развива града. Резултатите от изборите го показаха това. Добре, спирам, но нещата започват от 91 година и с съда. Всичко друго като изпълнителна власт е подчинено на съда. Благодаря ви. Точно така. Абсолютно вярно. Значи, подобни от ваша страна вече са несериозни. Вие имате аргументация. Изнасяме се факти. Вие вижте, дайте, всеки има право да вземе. Аргументацията е морал. Абсолютно. Ама ние се съобразяваме с вашия морал. Точно с това, което ви казвам. Говорите си за решение на общинския съвет. Господин Тодоров може ли да цитира всички тези решения, които са се взели в Общинския съвет, дали е имало конфликт на интерес при взимане на тези решения, конкретно с имена говоря, дали може да цитирате на Общинския съвет, на председателя на Общинския съвет и що се отнася за законност, ние гражданите не можем да да обжалваме никакво решение, тъй като се водим не заинтересована страна. Заинтересована страна в случая са собственици и община Стара Загора. И община Стара Загора ще, ревизирайки решенията и подавайки жалба към съда, единствено тя може да стори това. Ще му направи ли това нещо община Стара Загора, за да защити интересите на гражданите? И вторият ми въпрос е, тук се говорим за едни 30 милиона лева, но ще кажете ли какъв е финансовия ангажимент на община Стара Загора за изграждане на бъдещия квартал Бедечка?
Относно конфликт на интереси, аз не съм човека, който може да дава присъди в държавата, кой има конфликт на интереси и кой не. Има комисия за конфликт на интереси, тя може да се сезира всеки един момент, за да се прецени от съответните органи има ли конфликт или няма. Не искам аз да казвам кой има конфликт и кой не, най-малкото, защото веднага може да тръгнат съдебни дела към мен по съответния ред. А оттам нататък това, което казахте за решенията, проблемът е, че решенията подлежат на общинския съвет на контрол от областния управител и съответно от административния съд в Стара Загора. Там може да се обжалва всяко едно решение, но сроковете за обжалване на тези конкретни решения, които в момента се цитират, са изтекли отдавна, освен това са настъпили последващи действия, които са в резултат на тези решения. И този процес, това исках аз в началото да провокирам като диалог, всичко това, ако тръгнем в момента да го връщаме, означава, не знам колко парцела са там, знам, че са 300 декара частна собственост, но в зависимост от броя на парцелите, имайте предвид, че толкова дела ще тръгнат към общината веднага. Защото, за съжаление, казвам, тук въпроса не го коментирам по целесъобразност, защото това оказахме в самото начало. Всички искаме да има паркове в Стара Загора. Но проблема е, че е докарана до там работата, че всяко едно връщане назад ще струва пари на общината. Що се отнася до инфраструктурата, това е същия въпрос. Все едно да ме питате, ако се построи една жилищна кооперация в края на града, общината какъв ангажимент има по инфраструктурата? Общината има ангажимент тогава, когато има средства и е дошло време за да направи тази инфраструктура. Когато няма средства общината, съответно няма и как да изгради. И това собствениците много добре го знаят, че този квартал е извън рамките на интегрирания план за градско възстановяване и развитие. За там европейски средства ние не може да получаваме. Така че изграждането на инфраструктурата ще бъде изключително трудно и в крайна сметка в голяма степен за сметка на собствениците. Това е реалността в момента, защото нали, гледам, че се спекулира в... Вижте, значи, аз ви казвам в момента съвсем откровенно и точно каква е обективната действителност. Не говоря с опорни точки, защото имам чувството, че в общественото пространство на една теза се поставя друга антитеза, нали, която не е съотносима. Защото ако утре трябва да отчуждим тези имоти, аз ви казвам по закон, ние до 2 години трябва да платим парите на собствениците. И съответно другите казват, ама вие трябва да построите инфраструктура за не знам колко милиона. Общината няма този ангажимент, когато няма финансов ресурс да го направи. Ето виждате, че в Кольо Ганчев се направи канализация преди 1 година в голяма част от квартала, при положение, че този квартал е на 50 години. Не правим никаква канализация. Заповядайте. Има една програма, която е за управление и разпореждане с общински имоти. В тази програма за 2015 е заложено приходи над 2 милиона и 800 хиляди лева. Като за отчуждаване на улици е заложен разход от 350 хиляди лева. Не е ли това финансовия ресурс за балансиране на земите, които продава една община с тези, които изкупуват, за да гради инфраструктура, паркове и така нататък за обществено полезни територии и двори? За 2 години аз ви казвам, че ако вземем днес това решение, закона казва до 2 години трябва да настъпи отчуждаване. Тоест ние до 2 години трябва да платим тези пари на собствениците. Ако някой ми каже как да стане, аз не мога да кажа как да стане това. Защото това са страшно много пари. Заповядайте. Да? Заповядайте. Казвам точно преди да дойда на срещата, пълномощник на собствениците на земи в парк Бедечка поиска интервю за Хоризонт като право на отговор на интервю, което прави с господин Първан Симеонов по темата. Той каза нещо, което според мен е много важно, ако може да отговоря, какво сте юридически компетентен също, защото юристите не виждам дали са до вас. Той каза следното.
че общината не може да отчужди сега, дори да поиска да отчужди тези земи, защото няма основание за това. Той казва, няма, те не влизат в някаква специална инфраструктура, не минават път, не минават... Да не изборявам всички неща, които биха дали основание на общината да започне една такава процедура. Второ, той каза, че са минали през 23 инстанции и че няма, че те са всъщност законни собственици. Аз не изразявам своя мнение обратно, аз съм за запазването на парка, но казвам какво каза пълномощника. Ако може да отговорите на този въпрос, всъщност аз мисля, че с това ще приключите и цялата дискусия. Мерси. Благодаря ви за въпроса. В интерес на истината в голяма степен е така. Въпреки, че единствената хипотеза, която закона дава, това е промяна на общия устройствен план. Това е единствената хипотеза, която дава закона, което обаче може да бъде обжалвано и не се знае какво ще каже съда. Добре, ще видим. Но заповядайте. А въпросът ми е към представителите на собствениците. Много просто въпросът ще ви задам. Колко бяха собствениците на имоти, когато получиха скиците си 2003-та? Колко от тях продаваха имотите си на фирми, холдинги, корпорации? Колко са настоящите собственици? Това ми е първият въпрос. Простичен въпрос. Колко бяха, колко си продаваха имотите, колко на сега? И втория ми въпрос е, защо след като твърдите, че обичате този град, ще сте старозагорци, милеете за него, защо не се съгласите наистина да се остане парк на вашите земи да бъдат изградени атракционни съоръжения, ако искате си ги стопанисвате? Има предложение за мораториум, докато не е Първо за това, кой и как се разпорежда с частната си собственост, аз нито имам право да знам информация, нито мога да отговарям. Има се публичен регистър, казва се ИКАР, правите си справка за собствениците, кой къде и как се е разпореждал, регистър е публичен. Няма какво повече да говоря по този въпрос. Какъв беше другия? Защо не разрешим да ми правите атракциони? Аз ви питам вас, вие имате ли собствен имот? Имате ли? Така, разрешете във вашия имот да направят една, примерно, детска площадка или да съдят 20%. Аз лично в моите имоти съм дал 22% и всеки един от квартала е 22% на общината, които общината ще не използва и регулира по целесъобразност. Така, на въпроса за мораториум. Значи, какъв мораториум на госпожа? За строителство в зелени площи ли? Ами, що е в момента строителство в зелени площи е забранено. Ние в зелените площи, които са собственост на общината, няма да строим. Освен това, нека да се изслушаме, изчакайте. Освен това, освен че ни няма да строим в зелените площи. Трябва ли да сме да сложим микрофона, че това ясно и да освен това, освен че ние няма да строим в зелените площи, не виждам на какъв език вече трябва да го кажа. Ние в собствените си имоти на вашия въпрос също да отговоря. Имаме и задължително ще изпълним купува 40% озеленяване във всеки един имот. Вие във вашия апартамент имате 40% озеленяване. Това не е вярно. Колко дървета ще се озеленяват? Няма такова нещо. Няма такова нещо. Колко процента ще озеленяване? На едни имоти бяха решени 70% да бъдат за озеленяване. На кои имоти? Къде ми зелен дошъл? Да, срещу Лешника, последните два имоти. Тук не говорим за Лешника, ако ти за Лешника, това е срещу за Гаркал Галичка. Това е парк Бидичка, това е парк Бидичка. 70%. Следващия, вижте, чакайте малко. Кой иска да вземе думата нормално в момента? Заповядайте, нека и може. Заповядайте. Срещата беше между гражданите, които са интересувани. Не, тези хора, такива отговори можем да чакаме. Значи вие не искате да чувате отговори. Заповядайте, нека се изслушваме.
За въпрос, който беше решен. Има си съд, има си прокуратура, има си компетентни органи, те са сезирани многократно, не са открили нарушения, сезирайте пак. Заповядайте. Благодаря за вниманието. Аз мисля, че предварително това бяха терени, с които не се обработваха или бяха запустели, или имаше някои по-добри. Всичкото обаче започна през 60-те години на миналия век, 64-та година, когато направихме този план. Тогава колежката Минчева, която беше инженер в общината, инженер-пърностроител, и ни съдейства да направим този проект. Проектът беше приет и се започна осъществяването. Наред с това, още преди този срок, преди тези години, имаше направено озеленяване в рамките на тази част. Имаше желание да се направи обаче един декоративен разсадник, от който да се получава посадъчен материал. По време на зарисителните работи, които се правиха с колежката Минчева и озеленяването на Стара Загора, 64-та година, се направиха тези озеленявания с вечно зелена растителност. За сега в парка има чудесни вечно зелени дървета от родовите на кипариси, кедри, туи. Има много интересни дървета и от широколистните дървета. Има липи, има брези, има... там се намира и най-старото дърво в България. Не, в България, в региона. Това е стария чинар, който също се обяви за паметник на паркоустройството. С всичките деяния, които сме правили по този парк, се подчерта една основна идея – да има парк, който да задоволява нуждите на Стара Загора. Освен аязмото, което също се осъществява нуждите на Стара Загора, да има един парк, който да осъществява нуждите на гражданите в тази част на града. Ето, така. Следващия, кой иска да вземе думата? Чакайте. Не по този начин. Заповядайте. Има ли някъде, кой са точно дървета влизат в техните собствени? Благодаря ви за искам да... Вижте, моля за малко спокойствие. Заповядайте. Заповядайте. А от бетона, който ще излезете до тях, те ще умрат. И от колите, които ще паркират там, ще умрат сами. Заповядайте, има следващо. Може и да не ги отрежеш, то ще умре само дърво. Няма нещо. Сега, мой основен въпрос е на база на това, което господина преди малко каза. Алло, може ли малко там да следи? Преди 5 минути чухме от господина, че... Да, който прави паспортизацията доколкото. Така, че... Аз не съм правил. От 64-та година или 60-те години
има парк Бедечка. Правилно ли разбрах? Да. Всички това разбрахме. Проект за парк. Не, тогава, чакайте малко, защо тогава са променяли, за да се ги вземат? Ако не е имало парк, защо тогава е взето решение за възстановяване на земеделските земи, ако те преди това са били такива? И защото живеят в условията на социализъм, на комунизъм и ти се ги се опитват да намерите там, как отговоря на този въпрос. Преди 90-та година действаха едни закони с промените от социализъм. Въпросът не беше много ясен, по каква причина, ако не е имало парк, в документация от 60-те години на общината това фигурира като парк. Фигурира като проект, имало е проект да бъде направен в парка. Имало е проект да се прави там парк, който проект е чисто идея. Аз имам идея да се направя една къща. И не само проект, и по-долу залесяване. Така, имам два въпроса. Създадена е база на Български кооперативен съюз, за да се произвезе разсадъчен материал, ако не чухте. Не, залесяване. Добре, разбрахме, има противоречие по въпроса, имало ли е парк или нямало. Собствениците мислят едно, на друго мнение са други граждани на Стара Загора. Може ли да задам два въпроса, говорите през цялото време, ако обичате. Така, значи има решение за възстановяване на земеделските земи. Така, кога в крайна сметка, понеже господин Смета, така или иначе връщайки се назад във времето, започна от 2003 година и до преди малко липсваха годините от 60-та назад. Така, кога в крайна сметка е приет плана, върху който в момента започва застрояването? Коя година, защото това мисля, че не го споменах. 2011 година. 5 месец 2011 година се приема най-актуалния общ устройствен план на Стара Загора. Според този общ устройствен план, там се предвижда застрояване на юг от алеята на труд. Това е което е дадено, мога да ви го покажа в зала 203. Това е последната актуализация на общия устройствен план, е именно от тогава. Когато аз влязах в общината, заварих преминал на експертен съвет ПУП, който трябваше да бъде внесен в общинския съвет. И в хипотезите, това се опитах да обясня още в самото начало, хипотезите пред мен бяха две различни. Или тръгваме към прием на ПУПа, или към отмяна с нов общ устройствен план. Това, което коментираме в момента. Отмяната и приемането на нов общ устройствен план и отреждането за парк означава отчуждаване до 2 години. Връщаме се единствено и само към единствената хипотеза, която съществува. Но ви казах какви ще бъдат последствията за общината. Затова нека всеки от вас, защото дискусията започна да се оформя, дали е било парк 60-та, дали не е било парк. Това няма отношение към днешния ден. Това е проблема. Защото на днешния ден имаме едното или другото решение. Това е. Така и всъщност цялата дискусия днес е предизвикана на база на 2011 година приет ПУП или ОМ. Предизвикана е на база на поредица от събития, които ви изредих 2003 година до 2011 година. Възстановяването, промените. Последното вече официално, нали, с плана, който е изработен от 2011 година. Има ли параметри този план? В смисъл, до колко етажа ще строи, какви построи? Да, ако искате, това е отделна тема. Ако някой иска да се запознае, веднага може да го направим. Но тук, понеже в форумите се коментира въпросът по целесъобразност в момента. И за това искахме да се направи тази цялата дискусия, защото ако този въпрос беше повдиган в годините назад, нямаше сега да говорим. Защото от 2003 до 2011 година, може би голяма част от гражданите не са знаели какво ще се случи в бъдеще. Аз така се го обяснявам и затова в момента исках да се организира тази среща, заради това, че тогава те са нямали информация, а сега настъпва фактическото изпълнение. Ами това е, аз
аз не виждам друг повод за момента това, което се случва. В крайна сметка разбрахме всички, че е имало няколко заведени дела. В момента има ли дела, които не са приключили? По въпроса за... По въпроса за... Понеже някой повдигна въпроса на мораториум, в закона се казва, че мораториум може да бъде наложен, когато има някакви проблеми в самия проект. Ако няма проблем, тогава не може да бъде наложен мораториум. Аз съм се консултирал с специалисти, ако в момента наложим мораториум, да кажем, че кмета реши, превиши си до някъде правата, защото това би означало превишаване, този мораториум ще падне веднага и другия проблем е, че ще тръгнат веднага дела от собствениците към общината и кмета конкретно за забавяне на техните намерения. Това е проблема. А има ли разбрахме дела заведени в момента, които не са приключени? Има заведени от бивши собственици, които не са били обезщетени. От трети страни? От трети страни няма. Имаше информация, която се появи, че единственият гласувал против това решение, Тихомир Томов, че има заведени дела от негово име, които не са приключени. Има ли такова нещо или няма? Защо тогава всички са гласували за? На мен ми е много интересно. Господин Тодоров каза, че той е за парк Бедечка, пък тогава всички са гласували за, само господин. Нека да ви кажа защо, за да няма спекулации. Защото обратното гласуване, нека да е ясно за всеки. Тук не влизаме в хипотезата в това дали някой иска да вземе едно решение или друго. Тук влизаме в хипотезата какви са последствията, ако се вземе обратното решение. Това е проблема. Последствията за общината ще бъдат в финансово изражение. Това е проблема. А какви ще бъдат последствията за бъдеще, ако сега този парк започне да се застроява? Това някой може добре, да се отговори на но това. Дайте... Добре, вие... Съгласен съм с вас. Окей. Ще има. Казваме, че ние сега си ядем последствията от преди. Така е. След 10 години, кажете ми, ето на тези масички, какво ще говорим? Ще гъркаме... А откъде ще вземем общината в момента... За да можем да дишаме и да ходим... А откъде да вземем общината в момента десетки милиони, за да го обещате? Ще влизате, вие за гарата казвате, че не можете да намерите пари, но за новите партове, защото... За гарата? Ще гарата ми е общинска собственост, какво ще? Тя е държавна собственост. Намират пари от всякъде за други неща. За това няма откъде да намерим пари. Значи 30 милиона няма откъде да осигуря. Аз поне ако някой може да осигуря. Аз ще продам моята къща там за парите, за които вие говорите. В момента има едно дело, което съвсем наскоро приключи в пред тричленен състав на вас. Вероятно ще бъде обжалвано. И още едно дело, което се води срещу общината, което е от бивши собственици, които имат претенции, тъй като техните имоти са били вписани в... били са вписани в картите, но не са получили парцели. И това дело върви към момента. И мораториума върху строителство се разпростира само върху имотите, които са засегнати от техните реституционни претенции. Ще се изслушаме ли или не? Сега, първо, нека, вижте, аз съм готов да отговоря на всякакви въпроси, за да се изчистят всякакви спекулации. Първо, по отношение на новия парк, всеки, който е запознат и има малко от малко възможността да чете, ще види, че в решението, това е държавна собственост, в решението на Министерски съвет пише, че дава на община Стара Загора този имот за изграждането на парк и общината не може да се разпорежда с него по абсолютно никакъв друг начин. Така че, моля ви се, когато и пишете и във форумите, правете го
нали, малко съобразявайки се с фактите. Защото всякакви безумия се пишат там. Всякакви. Заповядайте други. Могат да напишат, че подават да го ползвате както искате. Целесъобразно, нещо от този род. Относно въпроса за делата, за делата, да, за уточняване на неща, значи, както казаха председател на общинския съвет и господин кмета, става въпрос за собственици, които са пропуснати на общината. Не, едното дело от собственици, другото обаче не от собственици. Аз поне така разбрах. Не, няма такива дела. Не може да не от собственици. Те няма да са били вписани в сроките, няма Само две неща ще кажа, че от 96-та наистина се занимавам като телевизионен журналист с тази тема. Моля ви се, който иска, толкова много собственици, който иска, нека да излезе навън. На терени там минаха през какви ли не трудности, сега фактите ги обясни общинското ръководство такива каквито са. Но нека, искам да ви помоля като журналист, нека да ни говорим, че обществото се представлява само от 5-6 души тук. Имам конкретен въпрос към господин Тодоров. Кажете, господин Тодоров, от тук насетне, какви са изводите, които прави общинското ръководство във ваше лице след тази среща и какви други формати предвиждате по тази тема от тук насетне, защото вие казахте 30 милиона лева. Тези 30 милиона лева за евентуални обезщетения са от всички нас, гражданите на Стара Загора. И аз искам да имам, да се разхождам в паркове, но не мога да разбера наистина какво се дискутира от тук насетне и кой ще вземе решението и кога. Благодаря. Благодаря ви за въпроса. Аз поставих двете хипотези пред общината. Хипотезата първата е нещата остават както са в момента. Втората хипотеза е тръгва се в друга посока и се плащат 30 милиона, които общината ги няма. Аз във втората хипотеза ви казвам, че не мога да вляза, защо? И ще ви кажа защо не мога да вляза. Защото най-лесно е аз да взема едно популистично решение в момента, което, не, казвам популистично. Не, популистично решение, защо? Защото до две години общината няма да може да плати на собствениците, ако се вземе такова решение. След тези две години ще тръгнат дела към общината. Аз може би няма да съм и кмет тогава, когато общината ще бъде осъдена и всички данъкоплатци ще трябва да платят голямата цена за това. Това е проблема. Аз това исках да обясня. Няма да бъде